Така, здравейте всички, които гледате, аз съм Васто, сега сме в Солплекс, отново на Skyblock, това е втори епизод от поредицата и трябва да се наям сам. И в този епизод мисля да ви покажа новото и сега ще обера фермата, доколкото мога. Някой тафтак тук, някой зомби се опитал да ми развали фермата. И до някъде се получило. Да. И да ви кажа, в миналия епизод, да. Вчера получих, по-точно взех спаунер на пик. Сега ще ви го покажа. И ми се смени скина, гледайте какъв съм негър. Черен. И отиде ми единята. Гледай, тази ферма трябва да се оправя доста. Опата, тази ферма. Искам да ви кажа, че бях почнал една поредица в Heavencraft, ами няма да играя там, защото нещо ми бъгна Minecraft и не мога да играя версия 1.7.2. И затова няма игра там. Ще почвам нова поредица в Sky Army, сървър на фенът. Ако го знаете изобщо. Добре, тук трябва да има тиква. И не знам защо ми е бъгнало така зверски Майнкрафта. Още един. Сега трябва да взема диня, да намеря от някъде. И тиква. Май няма. Ето диня. Ами тиква. И тук да, пак диня, но тиква няма. Аре! Май няма на тиква. Това как стана тук? И ми трябва едно семе на тиква. В зайби. И сега да ви покажа новото. Аре бе, къде мога да го сложат. И новото, това дърво, е тези глави тук, трупчета, тези глави тук, тези глави тук, тази ферма, тези ферми. Това мисля, че не е ново. Ето, къде? Някой ми е убил снежен човек. Пак ще направя. Ето го спаунера. Това ми е колекцията, това ми е голямата колекция от глави. Скоро Nether портал ще има. Това ми е колектора за егове. И мисля, че това. Да, и вчера като скочих на PvP, така без да искам, буквално се метнах. И докато усета бех прибил някакъв тапанар, който беше скочил с 5 лега. Да му имам и аз богатството. И така случайно ги взех. И сега ще отидем на PvP. Малко може да поцъкнем. Ето тук ще ги оставя. Айде, един мелон няма ми се отразите. Ето Зари май беше хакер. Колкото да звучи странно,
В този сервер са позволени хаковете. Така ми казаха. Загиваш. Не, тази е хак. Ето. Некой ми мета глупости, е. Да, мисля да снимам по-често, защото аз по-точно искам да снимам по-често, ама нямам време. Уф, един приятел влезна. Сега Home. И в този епизод ще постигнем фермата. Това е приятел от село. Оф. Ех, те спамари. Тук като изцяло няма какво толкова е показано, защото не съм се развил чак толкова много. И да се видя левела. Да, та сме за 126 левел. Ранка ми е 122. И само си взема кирката. Секунда. Ох, мисля, че на 16-та минута. Къмба, толкова бързо ли минава? Ето го. Това ми е другата колекция от глави. Тия неща ми трябва тук. Имам един крипарек. Ще ги метна тук, защото така е така. Оф. И много би трябвало да се проклипа, защото така и така не правя нищо. Някакво тъпо да седите ме гледате как се върта. Като се развиваше е по-добре. И искам да поздравя с този клип един приятел. Как му беше името? Приятел, ама такова... Сори, приятел, ма не ти помня името. Гледай, това само... The Jobber LP, да. Искам да го поздравя с този клип. В негов стил е. IP-то ще е в описанието, ако ви трябва. И да. Това ще е... Това е клипа. И това беше от мен. Аз бях Васто. Вие бяхте вие. И сега ще спра клипа. Айде, чао, до другия път.